Здравейте, това е PvP България, епизод 5, мисля, бил първи, това ще е първи. Така, мисля да почна много оцеляване, нямам материали, както видите, макар тук да имам. О, така, нали, абе ще си правя хом. Това исках само да ви кажа, че има нов апдейт на 1.8. Значи промениха ето това. Вместо Soundstone го сложиха на тия тук камъна. Също така, сега ще покажа нещо друго. Тук също го смениха, дори не използвайте хакове, дори не е дописан, не са дописани. Спазвай правилата. Правила спазвай. Добре. Уважайте екипа на сервера, това е добре. Нужното имането е позволено. Нямате право, ако не е дописано, и там още. Направиха вместо тия тук беше преживеем. Беше, мисля, пак ще беше Soundstone. А пък тук също, защото тук е бъгнато и не може да се отваря. Ето, не може. И тук не може. Те дори си махнали, бяха и тук някъде, имаше ендър честове. Махна ги, защото няма смисъл. Това не го махнаха, защото няма защо. И сложиха ето тук и той вече може да се отвори. И тук може. Нали, обаче иска вече. Ето. Чете. В момента нямам какво да енчантна, обаче ви иска и лапис азули. Да. Така, нека да следим. Mental Nilto и Undefined и Фенат. И някаква друга нелюбение влезе. Ето. Ой, както и да е. Да. Тук някакъв пресъл ще взема етиките. Така. Мали меч има. И сега ще ме убият. Ето. Напишем хляво, няма да стане, защото не трябва време. Така, може да не ме чувате, обаче това не знам защо. И в момента да правя килове, може да видите колко умирания имам. Това е защото се легавих през цялото време, сигурно. Не знам. И сега умирам. Добре. Але! Така, готово. Той. Не знам какво има това. Але, това е хак ли е, бе? Да, сигурно е хак, да се напише тук пагина. И той също килнаха едно време, значи... Гледайте колко гледане имам, колко убийства, малко сега. Това ще е за този клип, надявам се да ви е харесал, казах ви новите неща. Ако не ви е харесал, дайте минус, ако ви е харесал, дайте плюс. Абонирайте се на мен, ако може. Лайкнете клипа, за да има още. И другия епизод ще снимаме PvP. Да, което няма да е скоро. Ще е скоро, да. Така. И да, това ще е. Надявам се да ви е харесал клипа. Коментирайте го, разпространявайте го, за да гледат повече хора. Да. И това беше от мен, аз бях Аздевон. Надявам се да ви е харесал клипа. Коментирайте, оценете и чао!